Сутринта чух една реплика, която ме разтревожи много, като граждани. За бъдещето на този кабинет, бъдещия министър-председател, каза, че влиза в това управление, без да има никакво доверие на своите коалиционни партньори, политическа партия ГЕРБ, че има доверие само на госпожа Мария Габриел. Това не е добро начало. Но не всеки път, когато началото е лошо, то се развива по този начин, да се надяваме, че ще има стабилен и успешен кабинет. Вечера има организиран протест срещу президентството. Това как ще го коментирате? Как бих могла да го коментирам? Ние живеем в демократична страна и всеки човек има право да протестира, когато не е съгласен с нещо. А реакцията от ваша страна? Каква ще бъде? Няма реакция. Ние ще чуем какви са претенциите на хората, които ще бъдат на площадите. Аз винаги в своята политическа биография съм чувала тези хора, независимо дали те са хиляди или само един човек. Всеки един човек, който не е доволен от нещо, български граждани, трябва да бъде чут. А умните хора и умните институции си взимат поуки от тези уроци и трябва да вземат правилните решения. Просто състава на кабинета, очаквате ли да е стабилен и въобще имате ли към този момент някакви податки, кои ще бъдат предложени за министър? Малко влизаме в ситуация да коментираме хипотези, защото все още не е официализиран този списък. Ако е този списък, с който разполагат медиите, поне до преди няколко минути, не мога да коментирам, колеги, защото една огромна част от предложенията не ги познавам лично. И не бих искала в никакъв случай да се включвам в този тон на отрицание на конфликтност, още преди да сме разбрали за какво става дума. Да, те ще носят своята голяма отговорност, защото ще трябва да слагат кървави подписи, защото ще трябва да принуждават европейските институции да заобикалят европейските закони, за да ни вкарат в еврозоната и трябва да проведат този тежък разговор с госпожа Урсула фон дер Лайен, защото ще трябва да извършат законни и незаконни уволнения и чистки в администрацията, защото ще трябва да променят службите за сигурност с наши, МВР с наше, за да прави нашите избори. Така че бъдещето е пред нас. Ще видим как ще отговорят на всички тези условия. И аз ви благодаря. Това на кой не знам. Това на ванката. Не.